готови сме. Да. Господин Хубчов, коментара за мача. Аз бих разделил мача на две, първо и второ полувреме. Едно много дисциплинирано, много добре изиграно от нашия отбор първо полувреме и не до там второ. Бяхте ли притеснени предвид факта, че двата отбора доста често играят помежду си, така няма да говорим за разузнаване? Не. Беше ли това? Не, не. В тия контроли, които изиграхме, те бяха, ако се върнете и видите съставите, те нямаха нищо общо с днешния матч. Накрая се може да потърпелите този гол, който е посънтен. Не очакваме него с оглед на развитието на мачите, като контролирахте играта в изпогналата част. Това е още едно потвърждение, че в футбола се бориш до последния съдийски сигнал и не подценяваш нито една ситуация. Истината е, че нямаше логика много в този гол, но понякога, не понякога, много често се случва да победи отбор, който по-слабо играе. Тъй, че ние не можем да се разчитаме и да чакаме само на ти, че играем добре или че си добър отбор. Трябва да се бориш до края. Ние вече загубихме няколко точки така. Това, че отбор играе на прилив, откъдето ви казвате, първо отбора е играе много силно, второто по-слабо. Това е нормално в спорта и в футбола, но приливите да са повече. Някакво подобрение с компетенцията на развитие? Най-важното за мен е вече, че Елио, колкото и тежко да беше, издържа целия матч. Сега това, което очакваме, Амир Сеют и Коци Стоянов да влезат колкото се може по-бързо. Дай Боже да е вече след прекъсването. Веселин Кърлев играл. Вчера на последна тренировка получи един удар, доста неприятен, болезнен, но и това е причината. Ще играете важно в четвъртък за купата. Планирате ли да има контрол на паузата от първенството? За сега не, само мача за купата. Благодаря.